В момента се намираме заедно с професор доктор Виржиния Желяскова, наместник ректор по учебната дейност и качеството във Висшето училище по застраховане и финанси, катедра международни икономически отношения в Икономическия университет Варна. Е изключително радостна, че в нейно лице имаме един невероятен партньор, сътрудник и осъществяваме доста съвместни дейности заедно. Но може би да дам все пак думата на професор Желяскова да сподели малко повече за това как възникна това сътрудничество. Благодаря и за възможността да бъда част от празнуването на 30 годишнината на катедра международни икономически отношения и на 100 годишнината на университета във Варна. За мен наистина е удоволствие да общувам с колегите от катедрата. Това сътрудничество се зароди в резултат на инициатива от страна на професор Веселина Димитрова, която откри, че всъщност имаме общи интереси в областта на кръговата икономика, свърза се с мен и по този начин ни установихме контакт, който и до ден днешен разширяваме и мисля, че има много голям потенциал за развитие на това сътрудничество. Открихме с течение на времето, че има много теми, по които ние можем да осъществяваме научни изследвания, да се сътрудничим също така в областта на обучението, на образованието, да обменяме добри практики и идеи, и смятам, че така това е един много добър пример за сътрудничество между два университета. Да, наистина, така е. Тези проблеми, които вие разглеждате съвместно, са изключително актуални днес, проблемите на кръговата икономика, и аз искрено се надявам, че в бъдеще ще има още по-продуктивни резултати в тази посока. Добре, какви са бъдещите така идеи за сътрудничество? Ние все пак се надяваме, че в ваше лице ще намерим един по-стратегически дългосрочен партньор. Замисляте ли някакви идеи и планове в близко бъдеще? Какво ще се случи? В УЗФА преди 2 години беше създадена лаборатория за научно-приложни изследвания, към която ние създадохме клуб по международна икономика. И именно в този клуб ние сме поканили нашите колеги от катедра МИО във Варна, които много активно се включват в работата на клуба. Всяка година ние правим по едно събитие, посветено на актуални проблеми на международната икономика. Тази година то ще бъде посветено на кризата с COVID-19 и ние се надяваме отново да има активно участие от страна на нашите колеги. Вярваме, че това е една много добра възможност да разширяваме партньорството си. Това е чудесна новина. Ние обаче, освен че сме така изследователи и се развиваме в научен план, все пак сме и преподаватели, работим много с младите хора, с студентите. Какво забелязвате ви, професор Желяскова, така в последните години? От какво имат нужда съвременните студенти? На какво е важно ние като преподаватели да наблягаме? Има ли промени в техните изисквания, очаквания, умения? Какво бихте казали в тази насока? Може би и като някакъв апел също към младите хора? Да. Ами това, което ние забелязваме, е, че младите хора са изключително динамични, същевременно отворени към всичко, което се случва в света. Това е едно голямо предизвикателство и за нас, преподавателите, тъй като младите хора са много изискващи към нас. Те искат ние да бъдем в крак с времето, така че колкото ние трябва да бъдем към тях, така да се каже, изискващи, така и към себе си трябва да бъдем взискателни, за да можем да отговорим на техните нужди. Най-важното за нас във Висшето училище по застраховане и финанси, че за един човек е важно, когато се изгражда, да не се изгражда само като специалист и професионалист в даден област, но да с течение на времето да придобива и определени качества, като етичност, лоялност, последователност, дисциплинираност, които са много важни за успеха във всяка една ситуация. И това, което ние учим нашите студенти, е те наистина да се стремят да бъдат победители във всяка една ситуация, както в по-лесните, така и в по-трудните ситуации. Да не се страхуват от предизвикателствата, да не се страхуват от кризите, и това е нашата основна цел. Т.е. да създаваме едни млади хора, които да имат увереността, че могат да успяват в днешните трудни и наистина предизвикателни времена. Да, определено сега в тази ситуация, в която всички се намираме, те ще имат нужда наистина от тези качества. Ами какво евентуално като може би пожелания, поздрав, така вашите
думи към, и към катедрата, с която партнираме. Ние сме изключително щастливи, че във ваше лице наистина имаме толкова качествен партньор, такъв професионалист, и ще се радваме да продължи нашето ползотворно сътрудничество. И може би като завърших вашето пожелание и към специалност международни икономически отношения, към катедрата, също и към всички останали колеги. Да. Аз също се радвам за нашето партньорство. Наистина съм убедена, че то е плодотворно и може да става още по-плодотворно в годините. Бих искала да пожелая на колегите от катедра МИО да продължат добрата традиция, която се е създала в този наистина 100 годишен университет и 30 годишна катедра, така че да бъдат пример както за младите хора, които се доверяват и идват да учат в Икономическия университет Варна, така и за останалите колеги, с които общуват в страната професионално. Много благодаря. Благодаря, че се отзовахте на поканата да дойдете в чест на нашата годишнина тук във Варна. Изключително сме доволни от това, че гостувате и на нашия град, и се надяваме, че ще се видим отново тук на наша морска територия. Много благодарим още веднъж. Благодаря, за мен беше удоволствие.